Здравейте, скъпи сънародници! Добре дошли в проекта Български корени и деца. Преди да продължа с проекта, нека първо да ви се представя. Казвам се Снежана Стоянова и съм художник, педагог и предприемач. Създадох и вече 33 години ръководя образователен център Студио С в София, в България, където подготвяме ученици по български език и литература, математика, рисуване за изпити, матури след 7, 10 и 12 клас. Имаме и много обучения и за по-малки ученици от 1 до 4 клас предучилищна възраст. От 2 години живея в Америка, където създадох Snow Like Studio, където провеждаме арт-класове и едни уникални по вида си индор на закрито обучения и уроци по ски и сноуборд, тъй като моето семейство сме почитатели на зимните спортове, освен всичко. Така че, ако сте наблизо, заповядайте. Като активен художник имам участие в много изложби, много самостоятелни изложби и отличия. За всичко това ще намерите линкове в описанието на видеото. Мисията на проекта Български корени и деца е да поддържа жив българският език, култура и дух от децата, които растат далече от България, да подпомага родителите в тази посока, децата да останат свързани със своите корени, да се гордеят с тях и да ги пренасят напред във времето с разбиране, с чувство и с гордост. Живея в Америка от близо 2 години и все по-често срещам български семейства, които живеят далече от български училища и културни центрове и се сблъскват с едни и същи въпроси. Как да запазят езика, как да обяснат кои сме ние, как да създадат по-тясна връзка с България. Затова създадох този проект като ръка, подадена на всяко семейство, което иска децата му да растат с ясно съзнание за своите български корени. Проектът включва видеоуроци на български език за малки ученици, които тепърва започват да се учат да четат на български, да пишат на български. Включва и много задълбочени уроци по българска граматика, които са разработени от школата ми в България, образователен център Студио С, съвместно с учителите, с които работим. Проектът съдържа много приказки, различни истории, които запознават децата с българската култура, фолклор и литература. Много образователни и творчески материали също, и обучения, и видеоуроци, свързани с българската етнография, мартеници, шевици, рисуване, изкуство и така нататък. Освен това създаваме и книги на български език, учебни помагала за най-малките, които ще намерите в Амазон. Линковете са в описанието, ще ги видите. И не на последно място правим много събития онлайн и присъствени, които са публикувани на нашия сайт, така че следете в сайта, за да видите в какви събития за българската общност можете да се включите. Както казах, проектът се развива на 2 места, където може да намерите информация в сайта ни и в Patreon канала ни, където има много колекции по темите, които обясних и вече можете да изберете в какво да се включите. В тях ще намерите всичко нужно, за да създадете едно малко кътче от България у дома, заедно с децата си. И ако вярвате, че българският език и култура трябва да живеят извън родината също, подкрепете ни.
С вашият абонамент в Patreon ни помагате да създаваме още повече качествено, вдъхновяващо и достъпно съдържание за българските деца по света. Благодаря ви, че сте тук с нас. Нека заедно поддържаме жив пламъка на българския дух, дори на хиляди километри от родината ни.